Защо хората не могат да спят? А, Защо имат проблеми с съня? Защо страдат от инсомния? Изобщо, а, в момента ми прави впечатление, че почти всички хора са супер зависими от това да пият кафе всеки ден. А, Мога да кажа, че имам доста богат опит с кафето, защото дълги години и аз съм пил кафе всеки ден. Сега вече си го позволявам много, много, много рядко и честно казано ефектът му повече не ми харесва, отколкото ми харесва. Не усещам толкова да ми дава енергия, нали така, или тонус за тренировка, колкото да ме изнервя и го усещам тази нервност през целия ден. Другото, което кафето прави върху тялото ни, е, че въздейства на надбъбречните жлези. Той ги кара да отделят много кортизол, много адреналин и когато пиеме кафе на ежедневна база, малко по малко жлезите се изхабяват. И затова голяма част от хората ги боли гърба, защото заради прекалено многото кофеин в кръвта. Нали, ако пиеме по едно кафе на ден, е по-добре, отколкото да пиеме по 5 кафета на ден. Обаче, въпреки това, кафето се натрупва в тялото. Нали, говориш, че не трябва да се пие след 2, след 3. Не трябва да се пие изобщо всеки ден кафе. Първо, защото е много киселинно. Второ, защото като се пие всеки ден, клетките и изобщо цялото тяло влиза в един друг режим и това ни пречи на съня, това ни пречи да се отпускаме и когато не сме се наспали, естествено, че имаме нужда от енергия и кафето го дава това усещане, все едно, че ти идва енергия, сила да си минеш през задачите, които имаш за деня, обаче истината е, че кафето не дава никаква енергия, в смисъл. Кафето освобождава енергия от тялото, което тялото си има тази енергия, обаче след това тази освободена енергия тялото се опитва да си я навакса и тогава отпадаме. Друго нещо, което ни прави кафето, е, че ни променя невронната мрежа в главата, кара мозъка да произвежда различни рецептори, които не различни, а допълнителни рецептори. Защото самите молекули на кофеина отнемат местата на други молекули, които са естествени, които са необходими, за да може да се отпускаме и да влизаме в тези фазите на релаксацията. И тогава тялото е принудено да произвежда повече от тези рецептори, за да може все пак, нали, и да се почива. Само че проблемът е, че когато свикнеш да пиеш кафе всеки ден, много трудно се отвиква. Нали, много хора говорят, аз го пия само заради вкуса, на мен ми е вкусно, ма то по едно кафе на ден е полезно. Ще разберете дали е полезно или дали е вредно, като се разделите от него. Като примерно го махнете за един месец, видите как функционирате в този един месец без кафе, как спите, как се чувствате, как общувате, как ви текат мислите и след това отново го включите. Само тогава ще видите дали е полезно или вредно. На ежедневна база мога да ви гарантирам, кафето е вредно. Направо то е отрова, токсично е. Идеята на кофеина не е да ни дава енергия, а да държи самите растения чрез кофеина, те държат насекомите далеч от себе си. Така че кофеина е един вид като натурален защитник на самите растения, които го произвеждат. Общо взето е един вид отрова. Ако се приема всеки ден
и то под формата на кафе, не си правим добра услуга. Друго нещо, което усещам, че кафето влияе негативно, е върху храносмилането. Нали, много хора казват, че след яй не трябва да се пие кафе, не знам си кога трябва да се пие кафе. Пълен абсурд. След яй не трябва да се пият никакви течности, даже и вода. А пък камо ли кафе? Как така ще влияе позитивно на храносмилането? Глупости на търкалета. Разваля храносмилането, разваля и червата. На гладно също влияе зле. Дразни стомаха, пак дразни червата. Да, ако се пие на гладно, помага при някои хора само. Влияе стимулиращо на отделителната система. Помага ни, нали, да отидем по-хубаво до тоалетна. Но това е само когато организма е свикнал. Когато организма види, че няма постъпване на кафе на ежедневна база, той започва да си ги върши тези функции сам. И то даже много по-качествено. Трябва с самото ставане да се отива по голяма нужда. Не да имаме преди това нужда от кафе. Веднага ставаме и отиваме. Това е естественият ход на нещата. А не ставаме и не отиваме и отиваме на работа и цял ден ни е тежко и цял ден ни е кофти. Това е противоестествено. Толкова за кафето. Кое още влияе стресиращо на тялото? Храните, които имат нисък киселинен индекс. Кои са тези храни? Всички преработени храни, повечето животински продукти са прекалено киселинни. Това също влияе едновременно стимулиращо и обаче за сметка на определени органи, определени жлези, за сметка на качеството на съня. Ако искаме да имаме качествен дълбок сън, ние трябва да започнем да ядем по-алкални храни, да намалиме приема на кофеин, ако може да го спреме изцяло, но да кажем за начало да го намалим с някакъв хубав зелен чай или нещо подобно. И да започнем да се храним с алкални храни. Какво значи алкални? Алкални означава почти натурални. Почти всички плодове и зеленчуци са алкални храни, т.е. те не ни подкиселяват допълнително, не ни възбуждат. Идеята на храната не е да ни възбуди. Идеята на храната е да ни отпусне и да ни успокои. Това е идеята. Ние не трябва да се храним заради ефекта хай. Ние трябва да се храним, защото имаме нужда да зареждаме тялото, за да може да продължим да си вършим нещата. А не задължително да се чувстваме супер стимулирани, да смесваме 1050 неща и да си казваме как добре се наялох. Ако смесиш на едно хранене алкохол, пица, след това десерт, торта, накрая пиеш кафе, естествено ще се чувстваш хай, защото имунната система реагира бурно. Само че тази енергия, която чувстваш като хай ефект, не е за да се чувстваш ти добре, а защото тялото ти иска да те спаси от това, което си му причинил в този момент. И този модел, този начин на живот, нали, съвременния, той супер много изтощава тялото. Затова хората са преждевременно устаряли виждам хора на по 25, на по 26 години с все такива кореми, без тонус на кожата, сенки под очите. То даже сенки и аз имам в момента. Между другото, това става всеки път, като пия кафе, почти веднага ми излизат сенки. Днеска си направих този експеримент и пих кафе. Веднага сенки под очите. Сега, ако не внимавам как се храня, ако не ям цял ден
хубави неща, нали, плодове, защото така съм решил днеска да остана само на плодове и може би и ядки, няма да мога да спа добре, защото съм го засякал. Когато пия кафе, не мога да спа добре, освен ако не ям само плодове през този ден. А когато не пия кафе, даже да ям други неща, да кажем картофи, ориз, такова, пак си спа добре, пак съня е много качествен, сънувам, спомням си какво съм сънувал, сънищата ми са приятни и възстановяването е много по-качествено. Следващия ден се чувствам тонизиран. Когато съм пил кафе и си позволя да ям някаква кофти храна, прямо хляб и вафли и някакви такива неща, и особено по-късно през деня, няма възстановяване, няма заспиване, няма никакво качество на съня. На следващия ден още по-смазан се чувствам. Това не ви ли е направило впечатление, че голяма част от дните, в които сме злоупотребяли, на следващия ден се чувстваме смазани? Ефектът от контузиите се усеща най-силно на следващия ден. Мускулната треска се усеща най-силно на следващия ден. Демиджа, който си причиняваме на тялото, на стомаха, на червата, на органите, се усеща най-силно на следващия ден. Той не се усеща на същия ден, в който ние извършваме саботаж. Той се усеща на следващия ден. Затова е много важно да си правим анализ на следващата сутрин, за това как са ни се отразили нещата. Ето аз, примерно вчера, нали, тренирах много, даже мога да кажа, че злоупотребих с тренировката. След това ядох късно. Днеска имах нужда от кафе, днеска не се чувствах добре, като се събудих. Днеска се чувствах изморен, не се наспах добре, тежко ми беше все още сутринта, нали, като се събудих. Не ядох плодове, пак ядох хубаво, ядох яйца и броколи. Обаче усеща си се тежест. Когато си се храна рано, когато се храна добре, когато си лега на празен стомах, не съм пил преди това кафе, не съм допълнително изнервен, направо навлизам в съня по един супер приятен, качествен начин. В смисъл, чакам го този момент да дойде, защото знам, че има пътешествие на ниво сънища. И това е едно от нещата, които си ми доставят удоволствие, да си пътешествам на сън. След това си анализирам сънищата. Някои, които, нали, са ми са оставили по-силен отпечатък през нощта, направо искам да ги запиша и после пак да ги анализирам. Но общо взето, най-силната добавка, от която, нали, след слънцето, от която тялото се нуждае, това е съня. Това трябва да се работи. Трябва да започне да се говори. И то да се говори масово, колко е важно да се спи добре. Защото в момента почти никой не го говори и всички хора се преструват, че нямат проблем с това нещо, нали, че си спят. Не е вярно. Не спят изобщо. Те не могат да се отпуснат по естествен начин. Имат нужда от алкохол да ги отпусне или от някакви хапчета, мелатонин, сънотворни хапчета, не знам си какви неща. Цялото човечество не може да спи. Всички страдат от инсомния. Много малко има, които не са афектирани от общото състояние на невъзможност да се отпускаме. Всички живеят супер стегнато и супер стреснати. Нещата са много лесни. Просто не трябва да изпадаме в тази крайност, в която са изпаднали останалите. Защото това, което се приема за нормално, в момента това е крайност. Може и да е било нормално преди 10, 20, 30 години,
Но това е ескалирало и сега в момента е крайно зле. И младите, и средните, и старите са много зле, докато се държат по този начин. Не могат да спят, не могат да се възстановяват, не могат да общуват, не им тече гладко мисълта, постоянно са напрегнати, постоянно са изнервени и по този начин живота започва да им се струва като ад. Остаряват преждевременно. Искат неща, обаче нещата, които искат, са далеч от тях. Те усещат, че нямат сила да ги достигнат. И живота се превръща в неприятно изживяване. Измислено да бъде супер хубаво. Измислено е да ни бъде приятно. Измислено е да ни бъде приятно да спим. Измислено е да ни бъде приятно да се движим. Измислено е да ни бъде приятно да ядем. Измислено е да ни бъде приятно да бъдем на слънце. Измислено е да ни бъде приятно дори да дишаме. Когато тялото е чисто, дори самия процес на дишане доставя удоволствие. Между другото, за дишането ще направя отделен клип. Ще говоря колко е важно да се правят дихателни техники. Не само Вим Хоф метода и при нас какво правя докато тренирам, какво правя преди да ям, какво правя преди да си легна, как с дишане често пъти успявам да си балансирам настроенията. Изобщо дишането е нещо, което е есенциално. В смисъл, нямаме избор да не дишаме. Имаме избор само това дали да бъде съзнателно или не. Отново при повечето хора е несъзнателно. И супер плитко. Какво още да кажа? Екраните нощно време. Това супер много ни възбужда. Отново не ни дава възможността да влезнем в тези фазите на отпускането и съня, както е необходимо, както природата го е предвидила. Телефоните не са за нощно време. Телевизията не е за нощно време. Компютрите не са за нощно време. Те са за през деня да си свършим работата, да се обадим, ако има на кого се обаждаме, да вдигнем, ако някой ни се обажда на нас. Но те не са за нощно време. Това ни възбужда излишно. Затова слънцето залязва през нощта, за да може през нощта тялото да навлезне в друг ритъм, в друг стадий. Светлината ни възбужда. Кафето ни възбужда, киселинните храни ни възбуждат. Не е хубаво постоянно да бъдем възбудени, защото това нещо ни изразходва прекалено бързо. Имаме нужда и да се научим да се отпускаме. Както и да се научим да се възбуждаме сами, така и да се научим сами имам пред по естествен начин, както и да се научим да се отпускаме по естествен начин. Чрез дишане, чрез разходки, чрез приятни разговори с готини хора, с които сме на една чистота. Тези неща са нещата, които са необходими. Тези неща са нещата, които трябва хората да започнат да правят. Да наблюдават и да си задават въпроси. Кое нещо е естествено и ще ми помогне, кое нещо е противоестествено и ще ме раздразни, ще ме напрегне и ще ми навреди. Кое нещо да наблегна, кое нещо да му обявя война, да му се противопоставя. Не за всички хора кафето е най-големия проблем. Някои имат много по-голям проблем с алкохола или с наркотиците или с порното, или каквото и да било, или с преяждането. Всеки от нас има неща, с които трябва да се пребори. Аз съм решил да се боря с кафето. За мен това е едно от нещата, които аз съм употребявал цял живот от малък до сега. Аз съм пил кафе, аз още от ученик пиех кафе. След това по време на всичките години, които съм тренирал по 2 пъти на ден, съм пил кафе и преди и след тренировка. Изобщо не съм се замислял вредно ли е, не е ли вредно. Обаче сега, когато е минало малко повече време и не знам дали аз съм станал по-чувствителен
или нещо се е променило. Засичам ефекта на нещата. Някои неща просто ми се отразяват добре, други неща просто ми се отразяват супер зле. Кафето ми се отразява супер зле. Супер зле. Тестото ми се отразява супер зле. Направо усещам се едно имам нещо в червата, което седи там 2 дена. Не мога да излезне. В същото време знам, че не му е там мястото. Затова нещата, които усещаме, че ни се отразяват супер зле, това са нашите противници. Ние трябва да им обявим война. Нещата, които ни се отразяват добре, които ни помагат да бъдем хармонични, естествени, това са нашите съюзници. Това са нещата, на които трябва да наблегнем. Нещата, на които наблягам са дишане, тренировки, разходки в природата, съзерцание на природата и съзнателни разговори. Опитвам се да се въздържам от празни, безмислени приказки. Като говоря се опитвам да споделя нещо, което ще има смисъл за отсрещния човек. Не да говоря, да разказвам само за себе си, без да се вълнувам дали изобщо другия го интересува това, кой съм аз. Не се сещам повече неща, които за момента да искам да споделя. Със сигурност ще правя следващи клипове, в които отново ще говоря и за храната, и за дишането, и за това как да се отпуснем, и за съня. Но сега казах достатъчно неща, нали? Който ме е чул, който иска да помисли върху нещата, нека да помисли. Който има какво да сподели, да даде някаква обратна връзка. Чао и хубав ден!